Хирон в Телец 2026-2033 година. Хирон влиза в Телец и ще остане 7 години в знака до 2033. Какви предизвикателства можем да очакваме и как да се справяме? Нашият чувствен и емоционален свят, светът на желанията, ще бъде разтърсен и пренаписан. Това ще стане чрез материалните блага, природните ресурси, финансите и времето, като разполагане с времето. Ежедневието ни и нашата заетост, това е основна сфера. С какво запълваш деня си, какви задължения поемаш, колко ресурс влагаш във всичко. Под ресурс разбирайте внимание, желания, емоции, нагласи, мисли. След това идват парите и материалните ценности. Доколко успявате да се самосъхраните и как успявате да разграфите времето и енергията си, финансите си, взаимоотношенията си. Характера на знака Телец е съхранение, трупане на запаси, физическа и материална устойчивост, сигурност и комфорт. Повечето хора се стремят единствено към битов такъв, т.е. наличие на материални удобства. Хирон в Телец обаче ще обхване и друг вид комфорт, като ни покаже двете състояния на благополучие и неблагополучие. Засегнати са именно получаването на блага и удовлетворението, доволството, стойността и значимостта като цяло. Всичко е ресурси – природни, човешки, информационни, енергийни. Преобръщане на гледната точка по този въпрос ще се случва именно чрез Хирон в Телец. Ще има голямо преобръщане в хората по отношение на материалните ресурси, финансите и работата, която вършат. Преразглеждане на материалните придобивки, запаси, приходи и разходи ще е задължителен елемент. Собствената ни енергийна система е тази, която ще изисква силно внимание. Обърнете внимание на личното си доволство и недоволство. Как да се лекуваме с Хирон в Телец? Като начало е добре да преразгледаме с какво разполагаме и как го използваме. Какви страхове имаме относно физическото присъствие и защо ги имаме? Често не оценяваме правилно това, което притежаваме или просто го имаме за даденост. Обаче Хирон в Телец ще ни покаже точно с какво разполагаме, кое е наше, кое е чуждо и каква е неговата цена. Венера като управител на Телеца ще вземе естествено също отношение през този период. Всеки от нас ще разбере към какво е привързан, какво обича, какво го удовлетворява и какви задръжки и блокажи носи в себе си относно тези чувства. Телеца е плодороден знак и Хирон ще ни покаже какви плодове сме си произвели и какви искаме да произведем. Желая ви успешност!